Каква е най-честа грешка, която си правил, когато си започвал с продажбите? Моята грешка в началото, която ми загуби супер много време и енергия, да не говоря за нерви, беше, че след всеки отказ спирах и почнах да го мисля и си казах какво не съм направил като хората, защо този клиент ми отказа. И освен, че се обръщах към себе си, това ми губеше много време. Вместо да мина към следващия човек. Това може би съм загубил дни просто в седене, в анализиране на нещо, което вече е питоплатено. Нещо, което е свършило и е в миналото. Най-важното нещо в началото, за да щупиш гипса, защото нормално да има гипс в началото и да се притесняваш, е просто да направиш много бързо голям обем. Когато това нещо се случи и получиш бързо юмруците, и изведнъж след това спира да ти пука, когато ти отказват и дават възражения. Просто направи обема и моля те, не дей след всеки разговор да се вайкаш, да се тюхкаш и да се чудиш защо ти отказах и какво си направил. Нормално е, ти си нов. В началото това ще ти се случва. Затова колкото повече внимание не му обръщаш, толкова по-лесно ще го преодолееш.